искам да ви кажа, че днес на обяд си опитах да снимам клип, но не можах, защото клипа стана над 15 минути и YouTube не ме разреши да го кача, защото нямам първо приятелство или там. Така че вече клиповете им са максимум до 14 минути, пък по-нататък може и да си направя регистрация. Благодаря. И здравейте от тук. Както казах, това е къщата, която построих. Сега ще ви я покажа. Така, ето я. Нещо особено. Такова дърво е. И сега да спим. Тук го намерих това място, което ми харесва обаче. И нека сега да спим, защото няма да имаме време, хора. Трябва да съберем дърво и да го свършим, хора. Така че... Извинете. Трябва да съберем дърво. И... да си довършим къща. Тук има от любимите ми розички, тези. С тия много си ги харесвам. Защо? Вот. Така, хора. Сега ще се дърво, защото ще ми трябва изключително много за плановете, които замислям да правя напреде. Така. Шит. Добре, не влезнах. Тази брадва и тя ще ми свърши, ето. Аз си направих една. Още. Моля ви, абонирайте се за мене, защото правите изключително много чест. Ми правите изключително много чест. Защото, както знаете, аз съм инвалид и искам да имам абонати и да се радвам. Тъй като така ми помагате, хора, моля ви, помогнете ми. Аз съм инвалид. Вярвайте ми. Ако не ми вярвате, влезте в българския ми канал, който е Цветомир Делев на български самче. И там имам клипове, които обяснявам всичко. Молявам ви, абонирайте се от все сърце и моля, сбъднете ми тази мечта, хора. Ще се радвам. Добре, хора, сега това дърво ще го събера. Или ще направя един сак. И после аз, докато не снимам, ще събера дърво. Искам да го направя поне един сак. Той толкова ще ми стигне на... Така, 58. Шестдесет, 61, 62, 63 и се на дръвченце.
Няма да ми сти. Ето тук ще откроя. Ето точно един сак, хора. Събрахме. И нека да продължаваме. Че да го обработя. Малко ще обработя само. Така. Как обработихме на него мира? 44. Ще ми стигне. Така. Сега ще свършим това. И 3, 2, 1. И да си направя един... Аз имам един крафтинг тейбъл. Врата. Врати. Ето. Така. От сумка. Отива си. Даже ето така ще направим. Така. И ето така. И една табелка. Сега ще видите. Мама гъза, какво направих един прежар прейт. Трябват ми два. Така. Тук ще ми трябва два бутона, пък аз съм ще направя още един бутон. Така. Така. Ето. Готово. Нашето домче е готово. Ние ще правим на горния етаж, така че не ми трябваше по-голямо, защото и така си е готина. Мен така не харесва, така че... Напишете в коментарите на кои други игри да играя, ще се радвам да пишете. Слагаме той. Той е санд. Той. И сега какво щях да правя? Да обработя дърво. Правя прежар плейти. И... Опа, защо 16? Както и да е. Ето така искам да стане нещо като диванче. Такова да бъде. Ето така. Става готино. И от тук. Така.
Не ми стига. Да. Аз тия бутони ще са за кръста, вероятно аз няма да ги използвам. Те прежопрети исках за маски, но като сета ще стане много тясно. И ние всъщност сега нямам зомбита, но както и да кажа. Имаме така за кръста да ги сложим. Чекличка. Значи от тук е така. Така. И тук е така. Да. И тук ще дървам всичкото, да. И добре хора. И добре хора, благодаря ви, че бяхте с мен. Абонирайте се, дайте пожелание с клип. Пишете в коментарите какво да и на какво да игра. Чао!